И така, здравейте отново, скъпи приятели, с вас е Данчо Йорданов за поредната лекция по физика. Тази лекция поначало не съм запланувал да ви разказвам и да ви говоря за нея на темата, на която ще говоря, но след една от лекциите, посветени за Айнщайн и теорията на относителността, получих някои писма от хора, почитатели на тази теория, привърженици на тази теория, някои добронамерени, други не толкова добронамерени. И реших все пак да поясна някои неща за датски астроном Олаф Рьомер, неговите наблюдения, това, което е измерил, което се е случило. Но преди това ще бъде в следващата лекция. След това и двете ще ги заснема една след друга сега и ще ви ги сложа наведнъж в YouTube да ги гледате. Сега ще говорим малко за основите на физиката или за философията и физиката. Връзката между тези две науки, въпреки че Редърфорд беше казал, науките са две. Физика и събиране на марки. Тук има една наука, която физиците не я смятат много за наука, тъй като тя не си служи с научни методи. Те самите философи си казват, че не се служи с научни методи, но все пак ще спомена за нея, има някаква връзка. И след това ще спомена връзката между реалната реалност, тази, която е около нас, извън нас, в космоса, в Вселената, планетите, Слънцето, звездите, реалността и тази реалност, която е в нашия мозък, в която ние си мислиме, че тя е отражение всъщност на другата реалност, нашия мозък. И ние си мислиме, че това, което е в нашия мозък, това е навсякъде по света. И така, да започнем с философията. Някои смятат, че Аристотел е основоположник на това, други смятат, че преди него други, но винаги е имало хора любопитни, хора, които са били малко по-образовани от другите, малко по-будни от другите и са разсъждавали върху нещата от живота, върху това, кое как се случва, какво се случва, защо се случва, трябва ли да се случва и така нататък. Но първо за самата философия да ви кажа, аз винаги като почна някаква тема да кажа, винаги отдалече започвам и обяснявам на тези, които ме слушат, това защо го казвам, защо е така, защо хората са го приели, а не както идва някакъв професор по математика или механика или физика и почва диференциални уравнения. dy, dx, dvdt, веде нещо си, па и почват частни производни и така си върви целият курс и никой оттам от слушателите не разбира защо е нужно всичкото това, но понеже трябва да го слушат и трябва да го положат изпит, го слушат и го зубкат и го четат. В физиката е пълно с такива, между другото. Аз трябва да ви кажа следното нещо. Сега се сещам. В физика имах един много добър преподавател, няма да му казвам името, вероятно вече не е между живите. Когато той ми говореше за теорията на относителността за Айнщайн, аз поисках да се видя с него, да се видя такова. Аз тогава бях млад и вярвах в тази теория, вярвах, че това е истина, че Айнщайн е някакъв гениален човек, който е толкова нещо е написал, което никой друг не е могъл. Поисках да се видя, отивам на консултации при него. Сега не спомня след лекция ли беше или специално ходих там временно отидах при човека. И казах така. Искам да науча тая теория до край. Всичко да науча за нея, за теорията. Да ми помогнете. Какво ще? Нищо не разбирам от нея. И той ми каза, вижте какво, колега, така приятел в висшето учебно заведение да си говорим. Вижте какво, колега, аз тази теория не я разбирам. Казвам си откровено, нищо не разбирам от нея. Тази теория малко хора я разбират, някои казват, че 3 души я разбират, някой има и виц за това, дето Айнщайн отишъл при съпругата си Милева Марич и казал, знаеш ли, че 3 души разбират теорията на относителността. И тя казала, кой е третия? Както и да е. Той ми каза, аз тази теория не я разбирам, много малко хора я разбират, но
Трябва да я преподавам. Вие така. Беше изключително честен човек и не започна с глупости, с лъжи, с носене от 9 делита вода и така нататък. Та съм го запомнил много с добро този човек. Той много разбираше физиката, много знаеше и лекциите му бяха фантастични. Много добър педагог. Но да се върнем на философията и връзката с физиката. Значи, какво значи философия? Философия от гръцки е думата, значи фило, което е приятел или обичам или там нещо подобно, приятел. Някъде различно е превеждат, аз гръцки не знам, не мога да кажа какво от двете. И София. София, това е името на нашата столица София, което означава мъдрост. Значи, това е приятел на мъдростта или обичаш мъдростта. Това е тази наука. Та от древността, нали, след Аристотел има много хора, които се занимавали с мислене, с познание, с изследване на явленията околните, с всичко, което са, колкото могли, толкова са направили. Дори аз ще ви кажа за Аристотел, което дали Галилей го е развенчал. Аристотел е бил абсолютен авторитет. Значи 2000 години и повече, каквото каже Аристотел, това е. И край. Значи ето Аристотел казва, взир две тела, едно леко тяло, перце, от кокошка или птица перо, пускаме перото долу и то пада бавно. Сега с перо ще ви покажа същия експеримент. Перо не намерих, ще пусна листа хартия. Ето го, листа хартия го пускам. Виждате колко бавно падна този лист хартия. Взимам едно топче. Ето топчето от лагер, съчма топче и сега ще го пусна топчето. Вие не го видяхте, нали? Или видяхте, че то падна много по-бързо от листа хартия. И Аристотел прави следния извод. Ето го, вие го видяхте. Правя експеримента, който е правен преди повече от 2000 години от Аристотел. Пуска една перо птица, пуска някакво тежък камъче и камъка пада много по-бавно, много по-бързо от перото. Перото бавно е едва. И той казва, ето леките тела се привличат много по-слабо от земята и падат много по-бавно. Тежките тела се привличат много по-силно от земята и падат по-бързо. Това 2000 години битува в познанието човешкото. Първи Галилей се усъмнява цялата работа. Какво казва Галилей? Галилей там и правил неговите прочути опити от наклонената кула в Пиза и качва се там горе на Пизата и пуска едно гюле, уредено бум, гюлето пада долу. Мерят го за колко време пада. Така, обаче той казва, сега ако пусне едно друго гюле, два пъти по-голям калибър, то би трябвало да падне два пъти по-бързо или по-бързо да падне. И пускат двете гюлета заедно, голямото и малкото. И долу един си да падат еднакво, за еднакво време. И Лей казва, сега, ако ги вързе с верига, тежкото трябва да дърпа лекото, по-лекото надолу да тако, не, падат заедно. И вика, и тогава казва, се замислям, има някаква причина, която да кара птичето перо да пада по-бавно, защото и той е пуснал перо от птица, пада бавно. От гюлето, от оръжието, я казва, това е съпротивлението на въздуха, на въздушната среда. И ако направим този опит в един стъклен цилиндър, изтеглиме въздуха и ви пусне едновременно и едно перо, птиче и едно топче лагерно, двете ще паднат за еднакво време долу. Тоест, Галилей прави нещо, което до този момент никой не е бил направил. Той си е послужил с научен метод. Това е първият научен метод. Първият човек, който е използвал научен метод в науката. Какъв е научният метод за нещо, за познанието в науката? Това е да изследваме дадено явление, изследвай го и да мислиме върху него. Да ги измислиме, след това да формулираме хипотеза на нещо. Тоест някакво предположение, защо стават нещата така. Ето Аристотел направил този опит, веднага хипотезата. Земята привлича леките по-леко, тежките по-тежки. Това е хипотезата на Аристотел. След това да я провериме тази хипотеза. Проверява Аристотел хипотезата. Верна ли? Верна. Ето е хипотезата. И с това обяснението свършва и ето ти 2000 години неверно обяснение. Сега не може да се сърдим на Аристотел и да го обвиняваме в нещо, но такъв е метода на познанието. Такива сме ние хората, така сме устроени. Да, Галилей вече вярно
казва причината на нещата, си дава сметка, кое за какво и как става нещата, да е използвал първия научен метод за това. В философията, самите философи, те казват, философията е наука, която не ползва научни методи. Ние научни методи не ползваме. Ние изучаваме човека, света, взаимоотношението там между човек, света, природа, познаваема ли е природата, не е ли познаваема, кое е добро, кое е зло, кое трябва да се върши, кое не трябва да се върши, нали? Това е етиката, естетиката, науката за красивото, кое е красиво, кое не е красиво, нали? Тук ми идва веднага някакъв конкурс за мис, или какво си там, мокра фанелка, свят, вселена или галактика, или каквото искате, нали, как... Да питам, какви са критериите за красота, защото там явно са големи дървени философии, нали, за да... Такова. Но те си знаят, сега имат си критерии, да не им се сърдиме, да не им придириме, да не им таковаме на тия хора, измислите. Така че в философията занимава и с красота. Занимава се с логиката. Нали, кое е логично, кое не е логично. И се занимава с още нещо. Това е първото нещо, което такова. Това е така наречената метафизика. Значи метафизиката няма нищо общо с физиката, трябва да ви кажа, нищо. Мета означава отвъд, нещо отвъд, извън, нещо, което е извън нашата сила, от нашите възможности, извън нашето познание, а физиката означава природа. Там идва и името на нашата наука физика. Това е наука за природата. Нютон е наричал натурфилософия. Естествена. Другите, сега наричаме физика, както и да е физика, но в философията има метафизика. Метафизиката изучава тези явления, които ние не мога да разберем какво точно, нещо, което не ни е ясно, не ни е такова, веднага отива в раздела метафизика и не може, примерно, някакъв феномен, НЛО или нещо, явление, което не може да го обясним, там, в метафизиката и философите се разправят с него. Докато явлението бъде обяснено както трябва, докато не бъде обяснено както не трябва. Това ви разказвам, за да разберете, че има някаква връзка между две науки, между физика и философия. И едните са наука на познанието и другата е наука на познанието. Едната си служи с научни методи, другите се служи с други методи, които не са научни. И много често тия две науки се преплитат. Особено в основите, нали? Но да ви кажа сега за това, което е природата, нали? Което се нарекли с думата за природа и това, което ние смятаме за природата, хората. Затова сега ще разделя дъската на две вертикална линия. Тук да кажем е реалността, такава каквато иде. Тук е виртуалната реалност. Това е в реалността, която е в човешкия мозък. Каквото си мисли той, човек, като мозък. Сега, човека, веднъж бях казал, че мозъка е най-сложното нещо в Вселената. Той има огромно количество клетки, мозъчни. Тези клетки по определен начин си взаимодействат, обменят информация, правят разни неща и в резултат на това се получават мисли, получават се познания, получават се много неща. Те са едно колосално огромно число. 10 на степен 4200 е това число. Толкова мисли в един човешки мозък може да възникнат. Нали? При положение, че броят на атомите водород в Вселената е 10 на 89, ние сме надарени от нашия Създател с възможността в нашия мозък да проникнат 10 на степен 4200 мисли. И сега, едно от най-древните понятия, които е възникнал, които човек му е било нужно да възникне, това е абстрактното понятие за число. Число.
Значи числото е едно абстрактно понятие, с което се изобразява количество, с което се извършва някакво измерване или се извършва някакво броене. Абстрактното понятие е възникнало още, когато нашите прадеди са ходили на лов и са мъкнали убити животни, или нашите баби са ходили по гората, са събирали корени, събирали са плодове, събирали са билки, носили са вода и така. И сега трябва по някакъв начин да оценят един ловец колко е по-добър от другия. Ние, хората, в нас е заложено състезателното начало, така е заложено в нашия мозък, че всеки един от нас се състезава с друг. Кой е по-най? Във всякакъв вариант в момента това нещо го има. Огледайте си и ще видите. Един имал нови дрехи, друг имал дрехи от еди, която си прочута дизайнерка, трети имал еди, каква си кола, четвърти имал не знам си какво. С всичко друго се състезават, само не с по-акъл. По-акъл са трудни състезанията, но по всякакви други неща, по брой пари, ако искате. Кой е по-богат, кой е по-богат. Непрекъснато човек се състезава. За това състезание, за да може по някакъв начин нещата да се оценяват, му е трябвало да възникне понятието число. Един ловец дали ще донесе едно убито животно, или две убити животни, или три, т.е. трите животни, естествено, че е по-ловец, по-майстор от други, който носи едно животно. Та е трябвало и това число отначало възниква като понятие число. Това са възникнало първо естествените числа. Естествените числа ще ви ги напиша. Това са числата 1, 2, 3, 4 и така нататък. Това са естествени числа. Естествени числа. По-късно към тези естествени числа е възникнало понятието нула. Понятието нула, това е нищо. Няма. Това е този ловец, който е отишъл на лов и не е донесъл нищо. Ето с понятие нула. По-късно са възникнали така наречените цели числа. Цели числа, тук към тези числа се добавят и отрицателните числа. Да кажем минус 2, минус 1, 0, 1, 2 и така нататък. Това са целите числа, които са възникнали като понятие. С течение на времето са възникнали едни други числа, дробни. Между другото, те са възникнали, защото първото нещо, което са ползвали числата, са ги ползвали за измерване, освен за брой на убити животни или за брой обрани ябълки, са възникнали за мерене на разстояние. В древността, даже ще ви кажа, се е използвала следната единица за измерване на разстояние за дължина – стадии. Пръв един учен Ератостен е измерил диаметъра на Земята в стадии. Много интересно го е направил. Гениален човек, който се интересува, нека види в интернет как Ератостен е измерил Земята. И е измерил много точно, трябва да ви кажа, радиуса на Земята. Ератостен в стадии, аз съм си играл да намеря какво значи стадии, а и други историци са се играли. Казват всички по всеобщо мнение, че бая точно измерил Земята. Радиуса на Земята в момента се счита за около 6400-6500 км. Той го измерил там някъде 6200-6300 км, превърнати неговите стадии към сега. Така че бая точно го измерил. Е трябвало да се измерват разстояния. Разстоянията, как се мерят? Взимаме една еталонна отсечка, това е или стъпка, крачка, лакът, сам всеки и налагаме мерка. Обаче накрая като налагаме, това даже и в отделенията учителката на дъската ни е правила как драска една черта и налага с мерката. Това и накрая остават дробна част. И дробната част са се научили, възникнали са тези числа, които са число С, което е числото А, делено на числото Б. Това са така наречените рационални числа, които са дробни. Те са някаква дробна. По-нататъка обаче
е възникнало едно друго понятие. Значи има числа, които не са нито тия, нито тия, нито тия, нито тия. Някакво число, което не е рационално число. Това число, нали, тези числа са почнали да ги наричат реални. Тогава са започнали да чертаят числовата ос. Ето тук оста, тук е безкрайност, възниква знака за безкрайност, тук е нулата, тук е 1, тук е 2, тук е 3 и така нататък. И тук от математиката има една теорема, математици велики са се блъскали главата на това и те казват, ако тук където иде, изберете две произволни числа А и Б, колкото и малко да е разстоянието между тях, винаги ще се намери място за още едно число С между тях. По този начин те казват, че числа има по числовата ос абсолютно навсякъде. Колкото и малко да делиме, все ще се намери число между тях. Това е първата разлика между този свят на виртуалната реалност и на реалността тук. Тук е реалността. Когато делиме материята, делиме, изведнъж делиме празно пространство. Значи, ако почнем да делиме на ниво атоми, стигнем до ниво атоми, под даден атом ние не можем да разделиме материята. Междуатомното пространство е празно, няма нищо. Тоест, тук казваме, че винаги има нещо, ама тук се оказва, че не винаги има нещо. В това, ако делиме атомите, същата работа между атомите и електроните, които обикалят около ядрото, стигнем до ядрото, има огромно разстояние, където няма нищо. Просто такова е съвременното познание, такова е съвременното схващане. И ние трябва да признаем, че има такава разлика между математиката тук и математиката тук. Просто дори и в момента в космическото пространство се счита, че има водород силно разреден. Колко значи силно разреден? Толкова разреден, колкото ние не можем да си представим. Но да кажем, счита, че тук има атом водород, след 2 метра до 4 метра има още един атом водород. Там някъде. Това са броя на атомите. Нали? През 2 до 4 метра има водород, а между тях няма нищо. Нищо. И ние не можем да го опишем с понятието число, защото ние смятаме, че числото е всичко и числа има абсолютно навсякъде, но числа няма. Сега тук има още едни числа, освен реалните, тия са реалните числа. Това е множеството на реалните числа. Има едни числа, които ги наричат трансцендентни. Значи тук трансцендентни са числа с такива числа, които не са решение на уравнение тип многочлен. Нали? Там АХ на трета плюс БХ на втора плюс СХ плюс С равно на това. Няма, това е едно уравнение, където има някакви корени. Сега трансцендентните числа са доказали, че не са уравнение не са решение на нито едно уравнение. Две от трансцендентните числа, това е числото π, което е равно на 3,14, 15, 9, 2 и така нататък. Това е числото π, едното трансцендентно число. И другото, следващото трансцендентно число, това е числото е основата на естествените логаритми. Те ги наричат неперовите логаритми, но Ойлер много си е играл с това число. Аз след малко ще ви напиша една моя любима формула, която е диаманта в математика. Това е числото е. То е 2,71, 72 и така нататък. Числото на това. Това са трансцендентни числа, които не са решение на нито едно никакво уравнение. Алгебрично уравнение. И хората са възникнали едни много интересни числа, които в момента всички са забравили как са възникнали, защо са възникнали и какво всъщност значат тия числа. Идва професора по математика и казва комплексното число. Комплексното число С е равно на А плюс И по Б, където И е равно на корен от минус единица. Ето. Пристига професора и почва лекцията за комплексните числа и казва тия числа. И от тук нататък говори много за тия числа. Това е един от възможните записи за тия числа. Има и други записи за тия числа.
И се стига до това понятие тук, минус единица. Корен от минус единица, никой нищо не ви казва за него, забравя се за това и ви, това се дали числото и се перка нататък. Това е много погрешно в съвременното познание. Тук ще се спре, ще ви разкажа подробно за тази цялата работа с числото и. Сега, преди няколко стотин години математиците в Европа много обичали да си задават задачи. Явяват се публично, единия показва едни задачи, други задачи, решават ги, той на кръст, той решава задачите на оня и който реши задачите на другия, той е победител, там имало залози, пари, както и да е. И много обичали да си задават задачи. И в Италия, нали, там имал един математик, който се наричал Тарталия. Математик и те много обичали да си задават, нали, първо квадратни уравнения, после си ги решавали, после започнали кубични уравнения да си задават. И кубичните уравнения, не всички са можели да ги решават, дори сега, нали, ако ви напише едно кубично уравнение, не всички могат да го решите. Но Тарталия, когато е изследвал решението на тия кубични уравнения, е стигнал с ужас по време на извеждане на резултатите и търсене на решенията, с ужас стига до израз такъв. Корен от отрицателно число. А корен от отрицателно число няма. Няма нито едно число, което е умножено само на себе си, да даде отрицателно число. Значи, ако умножим положително по положително число, дава положително число. Ако умножим отрицателно по отрицателно число, дава пак положително число. Тоест, такова чудо, такъв звер няма. Обаче Тарталия е направил следното нещо. Допуснал е, че това число го игнорира, че не съществува, мисли си мисловно, че все едно съществува и е продължил нататък изразите. Най-накрая стига до извода, където това число и се умножава по друго число и то се унищожава, изчезва в крайния резултат и изведнъж Тарталия получава 3 корена на кубичното уравнение. Кубичното уравнение има 3 корена. Получава 3 корена на кубичното уравнение само заради факта, че е допуснал по средата на това, че това число съществува. Въображаемо, на няколко е въображаемо число, комплексно число и после математиците са го прегърнали, както и да е, теория, работи, ето ги тия комплексни числа в анализа, в математиката е пълно. Ще ви кажат как се интерпретират веднага, няма да ви ги рисувам, комплексните числа, но исках да ви кажа много важно за Тарталия. Значи човека си е представил, че за миг това число някъде съществува. Ние не го знаем какво е, не му знаем стойността, но то съществува. Си е представил, че съществува и благодарение на него е изградена огромен дял от математиката на комплексните числа и така нататък се... Това е пътя на математиката и на познанието. Тук сега ще ви напиша едно друго уравнение. Това е на Олиер, то ми е любимото. Това е перлата на математиката. Е на степен и пи плюс единица равно 0. Това е велики Олиер го е написал. Нали, някога по анализ ми се падна точно да докажа тая формула, доказах и сега мога да я докажа, ще ви напиша. Значи той е написал връзката между следните 4 уникални числа в математика. Числото е на степен и минус единица, на степен пи, плюс единица, първото число от естествените числа, е равно на 0. Нищо. Това уравнение се нарича, това е диаманта в короната на математиката. Просто гениално от всякъде. Но ние просто трябва през цялото време да знаем за това и това нещо трябва да го помним наизуст, че това нещо не съществува, но ние сме си представили, че то съществува. Значи, това нещо, числото и го няма тук. Няма го, не съществува. Но ние си представяме, че ако би съществувало, то облегчава чувствително нашия живот в сметки, в изчисления, в много неща. Много от преподавателите това не го разказват за Тарталия, а то е много важно исторически, как човека си е представил нещо, че така и ето ги. Понятията на комплексните числа са навлезли с всичка сила в това.
Значи целият този апарат математически, ние идваме с него тук и изследваме цялата природа. Всичко, до което може да се докопаме и до което можем, го изследваме. Но не бива нито за миг да забравяме, че това са само инструменти за изследване и те тук не бива да ги оставяме обратно. И още повече, оставяйки тук инструментите, след това да се позоваваме на тях, ето инструментите са част от природата. Не, те са инструменти за изследване на природата. Сега тук ще се спра на един феномен, понятие, време. Времето тук в реалността не съществува. Време тук няма. Изобщо. Времето е тук. Съществува само тук. Много хора ще скочат, че не е така, но чисто философски то е така. Време има само тук, там време няма. Защо? Как е възникнало понятието време? Едно време. Някога древността, понятието време. Възникнало е, поне човек много обича да сравнява. Сравнява нещо с нещо, себе си с другите хора, вещи с други вещи, предмети с други вещи и сега имало явления, периодически явления, примерно деня и нощта. Всеки ден изгрява слънцето, движи се всеки. И той е почнал да сравнява всичко, което се случва с деня. После е разбрал, че този ден има луна, има лунен месец, има година, има това, има учени хора, създали се календар, после се коригирали календара с грешките и така нататък. Значи, имало, аз тук можех да ви донеса, имах някъде пясъчен часовник, красив, ама забравих да го взех. Както и де, това е един от първите часовници, обръщам пясъка, изтича, всички сте виждали, пясъчен часовник. След това имало свещи, разграфени. Пали свеща и там между две резки се знае някакво време. Едно и също време и така се измервали времето. Имало е водни часовници. Вода, изтича през малък отвор в друг. Там даже да се сещам как се наричало на гръцки клепсидра, водния часовник. Имало слънчеви часовници, където едно колче, сянката, дето фърля, отбелязват. Така че уреди за измерване на времето е съществувало от древността. Защото времето какво е? Това е един периодичен процес, който го наслагваме на друг периодичен процес. След това са се научили Христиан Хюйгенс, фантастичен холандски математик, физик, учен, теорията на махалото. Аз, между другото, имам неговия труд в оригинал, съм го чел. Трябва да ви кажа, сте изключително добре написан, изключително умен човек. Както и на Нютон имам два от трудовете му в оригинал. Съм ги чел, жестоко умен човек, трябва да ви кажа. Просто не може да си представите каква прецизност, с каква точност, с какво всичко. Не си позволява волности или глупости нито за миг от това. Да и Хюйгенс така. Теорията на махалото излиза часовниците с махалото и часовниците стават изведнъж много точни. А между другото Галилей, ще ви кажа, той с махалото първи той се е занимавал с махалото и такова, бива на една проповед в една църква. Скучна проповед. Така там. Отгоре се спускали едни огромни полилеи, много тежки, имало вятър, имало течение. Сега той не му се мисля за първата, си мисли за него и работа. Гледа как се разлюляват тези големи полилеи и той е измерил пръв периода за това махало и тогава още му е втекнало за какво, що как. Пулс си е използвал, пулса на ръката си, защото не е имало часовници никакви и така и тогава. След Хюйген се появява махалото, часовника с махалото, след това баланса, механични часовници, надпревара кой по-точен часовници. Има там едни баща и син, Хариса на англичани, които са направили морски хронометър, първи морски хронометър, часовник, който цяла година под една секунда ще сбърка грешка, астрономите са прегърнали тази цялата работа. Ще видите защо, защото времето е нещо много важно и в астрономията. И колкото по-точни часовници имаме, толкова по-добре. Аз се отворя една скоба в Цюрих. Има един музей на часовниците, който ходи там да отида да го посети. Много е интересен. Мисля, че беше 20 швейцарски франка входната такса, но и заслужава. Отидете и вижте. Всякакви часовници са събрали. Той музей е частен, между другото. Часовници, свещи, работи, всякакви, всичко как се измерва времето. Там има един часовник, атомен, на Патек Филип. Това е швейцарска фирма за часовници, известна, Патек Филип. Са направили първия атомен часовник. Там стои прототипа му, ще го видите, Филип блокове,
Нали, огромен, тежаш много, стотици килограми часовник, това е атомен часовник, тежи, вижте го. След това вече и други хора са направили други часовници, еталони за време, но в край краща да се върнем какво е времето. Времето, това е един отрязък между едно периодично явление, което периодично явление ние го взимаме и го наслагваме на друго явление и по тази цялата такова виждаме колко другото явление, какво е, що е. Тук време няма. Ще питате какво има тук в тази реалност, в Вселена. Тук има следното нещо. В координатната система Декартовата, която също е няма, но само ще я начертая, за да си представите, че има и после ще я махна. Нали? Това е Декартовата координатна система, оста Хикс. Това е оста Y. Това е оста Z. Сега, тук оста Хикс се движи насам до плюс безкрайност. Тук оста Y се движи насам до минус безкрайност. Тук плюс безкрайност, тук минус безкрайност. Тук трябва да се движи минус безкрайност, тук се движи до плюс безкрайност. Ето, това е единственото, което го има там. Значи, от минус безкрайност до плюс безкрайност. В какви мерни единици го мериме, в които искате го мерите. Ако искате го мерите в метри, километри, в светлинни години, в паралакси, в астрономически единици, който искате го мерите, това е. Но трябва да ви кажа, че това е само нашия инструмент. Затова веднага ще го изтрия, защото той не съществува. Тук. Тая реалност не съществува. Координатната система е само плод на нашия мозък. По този начин ние по-лесно изучаваме този свят. Изучаваме по-лесно този свят. И както аз изтрих, когато ние от тук взимаме нашите инструменти, числа, време, понятие, каквото си искам, идваме тук да изследваме нещо, изследваме го нещо, след това да си обереме чукалата и да се върнем пак тук. Не да ги оставим тук и след нас някой да вика чукала, ето тук, гледай какво нещо е. Това нещо ви го разказвам, всичкото, за да се върнем само на едно единствено понятие, което тук е оставено, забравено и се прави с него всекакви неща. Това е понятието време. Алберт Айнщайн го е оставил понятието време тук и това време си играе с него както намери за добре. Тук има парадокса за близнаците, който единия се движи. Нали, той иска да каже, че когато се движи с скоростта на светлината, времето се забавя и спира. Времето се забавя. Защо го е казал? Той си е знал. Знам защо, но както и да не искам да навлизам да дразна релативистите, които като едни футболни запалянки, веднага ще застанат от тук и ще почна с обиди. Ти нищо не знаеш, ти нищо не можеш, ти аз мислих, че знаеш, ама ти си гола вода, ти си такъв, ти си онакъв. Почва се веднага нивото на Левски и ЦСК, да извиняват футболните запалянковци, нали? Но едни физици не могат да слезат на това ниво и да почнат да се държат по този начин с други. Затова е тази лекция, да ви кажа на всички, да знаете от философска гледна точка, тук няма нищо. Няма време, няма разстояние, няма нищо. Разстоянието всъщност са от минус безкрайност до плюс безкрайност. Минус безкрайност до плюс. Това е нашата Вселена е някъде сложена. След това какво има? Не знам. Може да продължават пак звезди, може да не продължават. Има схващане колко е диаметъра на Вселената. Това е. В някои от следващите лекции много ще говорим за Вселената, където аз ви казах, че подготвим една голяма публикация за гравитацията. Тя е основна, фундаментална. Там ще говорим много неща и за Вселената, и за всички неща. И ще станат много неща ясни. Нали, тя ще е публикувана само като хипотеза. Защото само 3 неща обясняват, 3 закона съм обяснил с нея, да обяснят други повече или да намерят противоречие. Ако не могат да намерят противоречие, да прегърнем и да кажем хипотезата ще стане закон. Ако намерят противоречие, да, беше една фантастична, отлична хипотеза, да търсим друго обяснение за нещата от живота.
Това е, което исках да ви кажа за тази лекция, за философия, за физика, за числа, за математика, за това. Просто това, което е в нашата реалност, което ние сме го създали като инструменти за познанието тук, идваме, правиме каквото правиме, след това си обираме чукалата, крушите си обираме и се връщаме пак тук. Не ги оставаме тук. За да може след това някой да ги види. Ето тук понятие време, гледай сега какво. Или ето тук понятие разстояние. От тук до тук разстоянието толкова и почваме да вариации на темата разстояние. Това е, което исках да ви кажа. Подобно нещо има в Ричард Файнман, в Файнмановите лекции по физика. Там той си прави такива разсъждения за връзка с физиката, с другите науки. С това казва, кое време е малко, дали това време е по-малко от тези, кое си време съществува или не съществува. Аз направо ще ви кажа, че такова чудо ние не можем да размишления да правим, дали съществува, защото времето е понятие, което ние сме го сложили тук. Даже нещо повече ще ви кажа. Примерно пясъчният часовник го дигам в междузвездното пространство, престава да работи. Веднага. Свеж. Отивам в междузвездното пространство, свещта, с която мера време, престава да работи. Слънчевия часовник. Отивам в междузвездното пространство някъде, или на Марс, или на Луната, престава да работи. Веднага. Не. Механичен часовник. Някъде все още ще работи в това нещо, но някъде може и да спре да работи. Примерно, където гравитацията е различна, т.е. магалото ще даде огромна грешка, ще работи. Тоест няма да работи. Тоест някакво явление периодично тук, сложено в друга среда, на друго място, може да работи, може да не работи. Така че това понятие ние и имам да го имаме в предвид. Друг никой до сега не е правил разсъждение на тая тема. Да ви каже кое е тук, кое е тук. Даже не ги разделят тия всичките неща. Аз се вбесявам, когато дойде някой да чете някаква лекция за нещо си. И почва да чете лекцията от средата на там, нито обяснява, нито за да покаже на другите колко много знае. Аз колко много съм велик, колко много знам и ако напише някакво диференциални уравнения да ги реша, на дъската гледай какво чудо става. Дали си играеш числата, някой път сбъркат, но в общи линии това не бива да се. Това поне е мой подход. Аз никога няма да тръгна да обяснявам на някой нещо от средата нататък. Винаги ще му обясня от началото, което знам. Което не знам, ще му кажа просто не знам. Така че да спрем до тук. След малко ще изчистя дъската и ще запиша следващата лекция. Благодаря ви много, че бяхте с мен до тук и чухте и слушахте какво мисля по всички тези въпроси. С вас беше Данчо Йорданов. До нови срещи, скъпи приятели!